Здравейте! Казвам се Ралица Недева, работя като търговски представител и харесвам в работата си това, че постоянно пътувам и се срещам с различни хора. До момента не съм участвала в реклами и в филми. Семейна съм, имам едно прекрасно момиченце, казва се Даная Попова. Обичаме много да пътуваме семейно, много обичаме туризма. Едно от хобитата ми е да снимам природа. От мене това е за сега. До скоро и благодаря за вниманието.